Здравейте отново, гледате Добро утро Европа по Евронюс България. Какви са климатичните рискове в Черноморския регион и защо изминалия месец юни се оказа най-топлия от 144 години насам? Какви са работещите решения срещу климатичните промени и все теми, които ще обсъждаме в следващите минути? Мой гост сега е доцент Елисавета Пенева, която е ръководител на катедрата метеорология и геофизика в Софийския университет Свети Климент Охридски. Здравейте, добре дошли при нас. Здравейте, благодаря и аз за поканата и за интереса към темата. Ами да, това е една от най-обсъжданите теми, особено напоследък, защото в социалните мрежи през последните дни върви едно нещо, което всички цитират, а именно да си дадем сметка, че сега живеем в най-студеното лято от тук до края на живота ни. Така ли е? Най-топлото. Напротив, най-студеното, защото всички от тук насетне ще ли да бъдат още по-топли. Така ли се очертава? Разбирам каква е логиката. Ами така наистина се очертава. То ние вече живеем от една година или даже от повече. Всеки месец е рекорден. Аз вече свикнах да виждам в статистиките. Януари е най-топли януари, февруари е най-топли февруари и така нататък. Да, наистина миналата година беше така по-специална и продължава този период. Нали, миналата година беше Ел Ниньо и може би знаете, че когато има такова явление, глобалната температура на Земята се повишава и оттам, нали, това води до всички райони с по-висока температура. Разбира се, има и регионални аспекти. Това означава ли, че от тук насетне всички лета, в които живеем, ще бъдат с оранжеви и червени кодове за високи температури, за рекордно продължаващи жеги? Не трябва да се притесняваме за това. Ако Ел Ниньото е действително виновник за това изключително аномална топла година, това означава, че следващите години ще се урегулират и ще започне да пада, но ние за сега го наблюдаваме, че все не е спряло Ел Ниньото, върви си, така че за известно време ще бъде наистина такава топло. Не бива да се притесняваме. Дори тренда на глобалното затопляне, то е ясен, че ще върви нагоре, поне още оценките са, че поне още 1000 години няма да застъпи някакво съществено захлаждане, така че трябва да свикнем с това и да се опитаме доколкото можем да го ограничим. Да, ще си поговорим след малко за това. Въпросът е колко можем да продължим по този начин и това ли ще бъде бъдещето наистина? Защото гледам прогнозите на синоптиците и те изобщо не дават нито валежи, нито захлаждане. Напротив, говори се за 40 градуса в следващата седмица и то от дни наред. Да, такова ще бъде лятото. Разбира се, след лятото ще дойде есен, ще дойде зима, така че, нали, тези големи жеги няма да продължат много, но ни очаква и една топла есен, и една топла зима. Нали, разбирате, че една такава натрупана топлина не може да се разсее просто, така че поне още няколко години няма да имаме съществено захлаждане. Това пък от друга страна е добре за зимата. Ще имаме по-топла зима на нашите ширини. Това не е лошо. Тъй като обещахме да говорим за цялото време тук на Балканите, в Черноморския регион специално, променя ли се необратимо климата? Това да имаме 4 сезона, това да има сняг. Той има малки деца, които буквално не са виждали истински сняг в София. За снега сте права. По принцип, ние учените трудно регистрираме дали нещо е необратимо. Това е доста трудно да се каже. Правят се специализирани модели за напред дълъг период във времето, за да се види дали този процес, който регистрираме сега, ще обърне тренд за бъдеще. И това показва, че действително някои от промените, които се случват, са необратими. Това, което и вие сте забелязала с снежната покривка, за нашия район е сигурно. По принцип, един климат, който е умерен с снежна покривка, минахме в умерен без снежна покривка, който е типичен за Средиземноморието. Тоест, нашия климат почва да прилича повече на средиземноморския.
Това има и положителни, и отрицателни черти, разбира се. Можем ли изобщо в света, в който живеем, да се справим с глобалното затопляне? И има ли мерки, които да вземем, които явно трябва да са на сметка на някои от удобствата, с които сме свикнали, и те да направят разлика в бъдеще? Това е много добър въпрос. Със сигурност можем да направим нещо, въпреки че процесът е до голяма степен естествен. Нали, вие ме попитахте дали така ще бъде. Учените сравняваме този период, в който живеем сега, с последния междуледников период. Така малко отклонение ще направя. Малко хора знаят, че всъщност живеем в ледникова епоха, която е това е епоха от историята на Земята, в която има големи площи, покрити с сняг. Нали? И в историята на Земята има така наречените топли епохи, когато никъде няма сняг продължителен на цялата планета. Тоест Антарктида, както в момента, Арктика, такива площи няма. Последният такъв период е бил Юра, Креда, нали, там това е било доста отдавна, разбира се. От неозойската ера всъщност започва тази ледникова епоха и тя върви с ледникови периоди и междуледникови периоди. През ледниковите периоди снега се разпростира много към екватора, никога не е цялата покрита. В междуледниковите пък се дърпа и почти не остава. Тоест, нашия период сега сравняваме с последния такъв междуледников период, който е бил преди около 100 000 години. Още не сме стигнали до максимума на този период. Така че в момента, както вървим, тенденцията е да се повтори този период и да се повишат температурите с поне още 3-4 градуса. Нали, така казвам малко наизус. Нали? Така че натам вървят нещата. Затоплянето е естествено до голяма степен. Хората допринасят за това и поне това, което можем да направим, е да ограничим нашия принос, за да не ни е толкова тежко. Какви са рисковете за нашия регион, точно за Черноморския регион, защото всъщност Министерството на околната среда и водите предстои да организира на 25 и 26 юли научна конференция, която разбирам, че е изключително реномирано събитие, за което идват учени от цял свят, за което е истински престижно, че точно тук в България се провежда. Посветили сте я на климатичните рискове в Черноморския регион? Да отворя една скоба, че Министерство на околната среда и водите действително много така приемат при сърце проблема с климатичните промени и това много ме радва. И изцяло тяхна заслуга е, че успяха да организират и да поканят това реномирано събитие. Всъщност това е сесия на междуправителствения панел за климатична промяна. Това е организацията, която е с най-голям респект в регистрирането и комуникирането на климатичната промяна. Те ще имат сесия в София, което е страхотно. За нас е голям успех. И покрай тази сесия ще направим една така програма от съпътстващи събития, една от които е конференцията за климатични рискове в Черноморския регион. Това също много ме зарадва, че фокуса на конференцията е Черно море. Това е една така ниша за нашите изследвания, тъй като морето, нали, ние си го казваме нашето море, но действително България има бряг там и интереси в Черно море. Така че конференцията ще бъде върху Черно море, а то, освен всичко друго, оказва влияние и на регионалния климат. Разбира се, за България то не е чак толкова голямо, колкото за от другата страна на морето, но пак, нали, това регистрираме в Черно море няколко неща, които са безпрецедентни. Първото, много силно затопляне. Това е едно най-бързо затоплящите се морета. Защо се случва така? Това е специфика на морето. То се държи малко като езеро, понеже няма смесване вертикално, нали, малко по-дълго обяснението, но всъщност се топлят горните 100 метра, което е по-бързо става, отколкото в Световния океан. Имаме регистрирани рекорди през 2010, но като гледам това лято, може и да ги минем тези рекорди.
Но този басейн, който се затопля, той със сигурност оказва влияние на температурата в целия район. Това влияние е най-голямо през зимата, но също и през лятото се усеща, разбира се. Казахте, че едно от новите неща е затоплянето. Другите неща какви са, които виждате? Затоплянето, това е едно средно, което се вдига бавно и полека, но покрай него има и много други ефекти. Всички екстремни събития стават по-чести. Нали, ние сме свикнали екстремни събития да наричаме на нещо, което рядко се случва и е така опасно. Но тези явления вече не са никак редки. Все по-чести се получават проливни дъждове, суша, такива крайности. Крайности, ту много дъжд, ту много суша. Силните ветрове, това също е често. Бурите стават все по-интензивни. Нали, дори и да не се повишават като частота, те стават по-интензивни с по-силни ветрове. Забелязваме как постоянно има проблеми. Лятото ще има или големи наводнения, или пожари. И двете неща не са хубави, но ще се случват. Така че... Можете ли, защото четем и слушаме постоянно от вас специалистите, че пожарите в огромна степен се дължат на човешки грешки, на изхвърлени фасове и какво ли още не. А миналата година обаче по морето имаше изключително сериозни наводнения. Имаше хора, които пострадаха, хора, които загинаха, знаете. А можете ли да предскажете тази година, очаква ли се подобно нещо по българското Черноморие? Да, очаква се. Разбира се, дали ще има жертви, това е друг въпрос. Нали? Въпросът е... Проблемът е ние, когато знаем, че нещо има възможност да се случи, да се вземат мерки. Със сигурност има потенциална възможност да се случат проливни дъждове, има потенциална възможност за пожари. И вече нашия избор е да се подготвим за тези явления. Тъй като и миналата година за пореден път се оказа, че ако бяха направени профилактики на шахти, на не знам си какво, всякаква инфраструктура, е можело да се избегнат голямо от нещата, да се надяваме, че година по-късно са взети някакви мерки. Разбира се, аз не съм специалист по тези неща и не мога да кажа, но със сигурност казвам, че ще има такива събития. Тъй като имаме минута и половина до финала на разговора, наистина най-важните съвети, които можете да дадете вие като специалист, аз не знам към държавата ли, към хората ли, какво можем ние да променим така, че света, който оставяме на децата си, да не бъде свят с екстремни температури, крайности от едната до другата и така. Да. До голяма степен процеса, който е тръгнал, е необратим. Тоест ще върви нагоре глобалното затопляне, освен ако не се случи някакъв катаклизъм от сорта на голямо вулканично изригване или пък нещо друго. Това, което ние можем да направим, е първо, нали, най-лесното – залесяване. Залесяването е нещо, което се справя до голяма степен с... т.е. забавя температурата, покачването на температурата. Друго, което можем да направим, е замърсяванията да се ограничат, защото въпреки, че замърсяването, нали, няма някакъв ефект върху метеорологията и климата, но той има ефект върху очистващата способност на околната среда. Тоест, самата околна среда може да компенсира нещата, които се случват. А космическото замърсяване, за което говорим все повече, то как влияе? На климата не влияе. Има някои теории, че космическата радиация, но тя не е свързана с космическия буклук. Mm-hmm. То е друга тема, също не е приятен, но поне няма връзка с климата. Много ви благодаря. Изключително интересно беше. Надявам се пак да ни гостувате. Много бързо мина. Мина бързо. Доцент доктор Елисавета Пенева, ръководител на катедрата метеорология и геофизика в Софийския университет. Вече е точно 8 часа. Време за новини. Продължаваме след това.